Здравейте хора, искахте гражданска война с тези сополи. Ето ви гражданска война. Това е Counter-Strike They Are Here. Като стигна до тази ограда ще дойда. Хора, искам само да ви кажа, че всички тук са затънали и всички са умряли. А те продължават там да си стрелят. Защото и аз след малко ще умра. Така че да. След малко ще умра и аз. Така че да. Си го пуснем на това. И като го пуснем на нормал, той в настройките ще дойде. Тоест настройките. Какво значи това? Какво значи ли? След малко се връщам. Ето ги и нашите настройки. Пистолета ще ни е Арион Дерли там. Не бе! Оле, натиснах за фар на играта. Сега съм на хер, нещо си вместо на нормал. Добре. Ето на това хор, нещо си там. Ето ги нашите кораби. Ама аз не искам да съм на това. Добре. Хора, обръка го след малко, пак ще дойде. Всъщност стана обърквация. И така. Сега вече тук се пускаме. Не. На нормал! Ето тук вече ще е нормал. Супер! Така, ето го копчега. Значи имаме слушалки на... Добре, ще видим на Кир се спира. Да. Разбрах вече. На Кир се спира, а на Fights се дава напред. Да, разбрах. Това е подписа на някакъв сичичко. Да, хора, ще застрелям няколко и ще спирам клипа вече. И се връщам след малко, когато зареди. Всъщност това се е оказал края на клипа. Дано ви е харесал клипа и до скоро, приятели! Чао!